Здравейте, уважаеми зрители на Полска обществена телевизия. Отново, както всеки понеделник, последните 3 години и половина, с вас е екипа на предаването Спортна трибуна. По единствената останала в Пловдив ефирна телевизия е Полска обществена телевизия. Благодарно си няма да спра да повтарям на Евгений Тодоров, който дава възможност в тази телевизия да се говори и за спорт, тъй като много малко вече се говори за изобщо за всички спортове, да не говорим пък за спортовете, които се обръщат страшно много внимание в Пловдив, но според мен нали, не се отразяват както трябва. Затова за пореден път сме поканили един човек, който с неговия труд и с постоянството и с неговата упоритост показва, че няма невъзможността. На гости ни е Георги Чочев, главният треньор на тенис клуб Пловдив, треньор, капитан на националните гарнитури до определена възрастова група. Ние, Жоро, сме те обявили като национален, като капитан на националните гарнитури, тъй като ти повече влизаш в тази роля, включително си бил и директор на различни турнири. Добре дошъл отново в нашия студио. Много ми е приятно, че отново си тук при нас, тъй като последно време за този спорт се прави страшно много, благодарение на усилията не само на хората, които са за твоя гръб, но и за това, което правите и вие, защото човек каквато инвестиция да направи, ако няма правилните хора, много често сме били свидетели, когато бизнесмени започват някакъв грандиозен проект и няма правилните хора, на които да попаднат. Така че много се радвам, че има такива хора като тебе, които с опита си успяват да направят страшно много неща в областта на тенис. Добре дошъл отново. Здравей, благодаря ти. Благодаря за поканата. Еми, ти отдавна си поканен, но покрай многото ангажименти, които имаш, трудно намираш време да дойдеш. Дори сменихме и схемата на предаването, само да минем по-навреме, за да може ти да си поемеш твоите ангажименти, така че виждаш и доколкото можем и ние се образяваме с това, което правиш. Първо да кажеш как си. Наскоро стана за втори път баща, честито, въпреки че малко със закъснение. Пак мъжки татко. Да, благодаря ти много. След няколко дни става на 6 месеца, каза се Атанас. Едно страхотно бебенце, живо, много игриво, много усмихнато и така. Щанат ли повече ангажименти вкъщи? Ангажименти вкъщи никога не са спирали, но човек, когато знае какво прави, когато успее да планира добре нещата си, мисля, че всичко му се подрежда. Жоро, изпратихме една година, която, за съжаление, тя продължава в тази насока, в която думите пандемия, подготовка, тренировъчен процес, тестове, карантини, се явява страшно много. Вашия спорт, за съжаление, един от спортовете ви, които пострада страшно много от гледна точка и на подготовка. И гледаме и с големи турнири, какво се случва. Кажи ми много, те моля, в последната една година, как успяхте и вие да преодолеете това нещо в тренировъчен процес и после как се отрази той в състезателно ниво, при положение, че видяхме, че спортисти от топ ниво не можаха да се справят с това нещо, а едни млади крехки организми, които са твоите състезатели. Определено, ние живеем в едни луди времена, буквално. Не само спорта, целият свят пострада от една пандемия, от нещо, което... Ако някой човек преди 2 години ми беше казал, че ще дойде подобно нещо, определено ще да се засмея, защото за мен това си е война. На спорта определено се отрази адски негативно, изключително много спонсори, големи фирми изпитаха бюджет, проблем в бюджета си, отдръпнаха се от това да подпомагат нашите млади спортисти, бяхме затворени. Определено нашия спорт, благодарение на Българска федерация по тенис, на Министерство бе облагодетелстван, тъй като ние бяхме едни от първите отворени, наистина при изключително строги мерки, които определено всички клубове спазвахме, но определено се отрази адски негативно на спорта, като цяло, не само на нашия спорт. Това предполагам, че има някакви трайни тенденции от гледна точка на това, че поколението, което е в момента, както казваме и за учениците COVID поколение, така може би ще има някакви COVID спортисти, защото ти няма как да наваксаш в подготовката на това дете 2 години, вземеш за една. Ти не можеш да го пренатовариш. Това е организъм, който ти, ако не следваш някаква методология, предполагам, че е така, ти няма как след време да компенсираш това, което е загубил определен състезател и то още повече в някаква детска или юношеска възраст, както е при вас. Разбира се, ние можем да погледнем какво се случи месец Австралия, месец януари на Австралия на Open. Да. Толкова много отказани професионални спортисти в хода на турнира, може би не е имал никога в аферата на турнир от големия шлем, което само по себе си показва, няма как професионален спортист работи 5, 6, 7, 8 часа на ден. Няма как ти да го затвориш в една стая от 20 или 30 квадрата, той да не излиза 14 дни да е под карантина и след това ти да очакваш този спортист да бъде на топ ниво. И нормално е, ръка за ръка започват самите контузии, което е най-неприятното нещо в професионалния спорт.
Здравейте от мен, уважаеми зрители. За мен е отново радост и чест да бъдем заедно, особено с един успял или успяващ треньор. Аз предполагам, че той ще успее и много по-напред. Искам само да го допълня, че това, което се случи в Australian Open, то е показателно и за това колко негативно влияние може да оказват такива кризи. Тези контузии, които нашия гост спомена, те не бяха случайни. Всички състезатели, макар че пристигнаха по-рано в Australian Open, така или иначе нарушиха своя ритъм на подготовка, нарушиха своя цикъл, в който те трябваше да бъдат в определен период във върхова форма, и не случайно станахме свидетели на толкова контузии и на толкова изненади. Спомняте си, аз специално с много голямо съжаление гледах последния матч на Григор Димитров, в който той буквално игра перфектно първия сет, не знам дали си спомняте, и след вече появата на контузията в гърба, той просто едва издържа и даже мисля, че си... То беше жалко да го гледаш как се мъчи, как се мъчи. Всичко това, макар че той не беше единствената жертва, така да кажем, имаше и колко още и сами, и Надал, ако си спомните, и кой ли още не, при жените също. Така че тази неприятна пандемия оказва много тежко влияние върху подготовката на състезателите. Така е определено, и проблема не е само в хода на самия турнир. Изключително сложно е за всеки един екип да създаде правилната програма за турнири. Ние заявяваме една бройка турнири, особено в периода от октомври до месец февруари, заявяваме един брой турнири, те биват отказвани, ти се готвиш за него, той спира. А ние много добре знаем колко е трудна предсъзнателната подготовка, имаме различни етапи на подготовка и буквално нещата се сменяха от днес за утре. Да не говорим, че има резервации на самолетни билети, на хотелски стаи и други организационни въпроси, които в един момент изгарят. Те не изгарят, разбира се, но биват отлагани. Това е свързано също така с загуби. Изобщо твърде неприятна картинка. А и много интересно това, което каза Чочев, защото ти в един момент готвиш върховата форма на един създател за турнира Хикс в края на май. Той обаче пропада в края на май. Този създател трябва да го дръпнеш отново, да почнеш да му дадеш почивка или да го претренираш и да го тренираш по достатъчен начин за турнир, който предстои след 2 месеца. Или трябва да организираш светкавечно някакъв турнир, в който те да могат да стане. Да, няма това как. Е абсурд. Да, абсурд. Изключително трудно, тъй като в момента аз съм човек, който не се занимава освен с тренировъчна дейност, изключително много с организационна дейност. И повярвате ми, изключително трудно е да накараш един спортист да вярва. Той не знае какво го очаква. Не знае кога ще стартира, кога пътува, къде се настанява. Той постоянно стои така на жаргонно, стои в мъглата. И повярвайте ми, освен за физическата форма на един състезател, което е изключително важно в професионалния спорт, тук говорим и за психическата вече. Защото огромна част от спортистите вече започнаха да се предават и психически. Те не знаят кога трябва да са във върхова форма, какво ги очаква. Дали в хода на турнира, дори самия турнир няма да бъде прекратен. Ние бяхме свидетели как в Австралия се игра, започна се пред публика. И тя по време на мача. Взе решение в мача на Новак Джокович. В 12:00 спряха мача. Така беше. Да може да излезе публика. Имаше едно 15-минутно прекъсване, което за тенис е недопустимо. 15-минутно прекъсване, публиката я напусна трибуните и останах само треньори. Аз това не го вярвах, че може да случи. То се случи, това беше не само един скандал, това беше абсурд, според мен. Защото за мен също. Това беше един абсурд. Аз такова нещо до сега не бях виждал. А, Жоро, само една секунда обаче, не е по темата, обаче виж, пуснаха публика по наши стадиони. Ма извинявам, това, което бях вчера на дербито за няколко секунди, защото аз и на колегата му казах пари да ми дадат тия мачове по телевизията ЦСКА, Левски, не би ги гледал за нивото на футбол и така натък. Е, извинявам, ти им каза разстояние, маски, ни пък сме много, много пък странно племе хора. Виж, все пак ние сме балканци. Ние сме европейци, но ние сме балканци. А, Жоро, има някаква правила, как да пуснеш публика тогава? Знаеш ли, наскоро организирахме републиканското първенство по тенис до 16 годишна възраст. За държавното първенство, да, което бе в залата на Атаро Клима. Ние поехме изключителен риск да вземем подобен тип турнир. Аз бях главен организатор, директор на турнира. Повярвам, аз се видях в чудо с хората. Хората, вместо да си помагаме и да бъдем единни, всяко едно правило, което се опитвахме да спазваме, което не е наше правило, то идва от министерство, от държавата, от щаб, ние бяхме критикуваме защо спазваме правилата. И ние в крайна сметка някак си в последния ден на турнира, аз обещах на себе си, че повече няма да организирам турнир, докато има пандемия, защото ние не сме добре възпитани да спазваме правилата и за нас е огромен проблем да спазваме правилата.
Не, вчера беше много голям край. Остави вчера. Георги е много прав за това, че сме балканци, защото аз пък ще ви припомня, уважаеми зрители, преди година и нещо, нали, помните он е демонстративен турнир в Белград, който той демонстративен, ама много добре платен беше, хубав, много хубав награден фонд, на който дойде и Григор. Именно, ако си спомните, Григор и щаба му се разболява. Там се заразиха. Не, само Григор, разболяха се целият и разболяха се и сърбите тогава, разболя се и Джокович. И обвиниха Григор, че той бил донесъл вируса. Спомните ли си? Да, спомням си как така, не само това, те демонстрираха на света, че ето ние сме балканци, ние сме сърби, нали? Ето, вижте сега, нас не наплашат никакви вируси. Даже ходиха на Челботека. Не знам дали си спомните. То там май е станало заразно. Абе, не знам къде е станало, но хващам пример от думите на Георги. Абсолютно е прав, че ние сме балканци и нас не ни ловат никакви правила. Ние сме уникални. Аз пък се фащам твоите думи да питам пък Жоро, виж, Джокович каза на турнира в Белград, домашния турнир, той не може да стигне до финала. Това, че е домашен турнир, не е гаранция, че ще стигнеш финал. Да, не е гаранция, обаче. Напрежението му е голямо. Ние бяхме свидетели, че ето отново... Във връзка с това, което говорим, аз го казвам, да. Той, гледах интервюто му след мача, каза, че в началото на третия сет отново срещу противника, срещу който Григор се отказа на Австралия Карацев, изпитал адски силен световъртеж, не се е чувствал особено в добра кондиция. И това е вероятната причина да загуби, защото все пак Новак Джокович си е Новак Джокович. Той когато и да излезе да играе, той е фаворит. Ще поговорим за държавното първенство за тенис, ще поговорим естествено и за турнира, който се проведе в Пловдив преди няколко седмици, ITF първа категория Пловдив Къп, ще поговорим и за други неща, обаче мен ме е интересно, като каза за организация на турнирите, имаш един турнир, който специално ти като организатор, като директор много искаш да се случи, това става въпрос за мъжете турнира, обаче ни го даваха, нас отиде в Пазарджик. Какво се получи там за този турнир в Пазарджик, че ни дойде кандидатурата при нас? Истината е проста, тъй като в момента разполагаме с една много добра база на тенис клуб Пловдив. Общо взето в Пловдив това са двете по-добри бази, тенис клуб Пловдив и тенис клуб Локомотив. Предложих от Българска федерация по тенис, свързах с мен, предложиха ни да вземем една част от турнирите, тъй като там има едно основно правило, че трябва да бъдат в един град. Една част от турнирите да вземем ние като клуб и една част да вземат Локомотив. Но в последния момент истината е, че и аз не разбрах какво се случи. Турнирите отидаха в Пазарджик. В последствие дочух, че основна причина е, че Пазарджик е европейска столица на спорта. Да, те бяха. И за това, което е резонно, в крайна сметка, там има един нов клуб, момчета, които искат да се развиват и може би за това им даден шанс. Добре, Жоро, интересно ми е, аз се знам, нали, все пак ти си специалист и ти си човека, който си най-близко до тениса. Не спада интереса към този спорт. Напротив, виждам в Пловдив какво става. Значи басейн може да нямаме. Ме ми издадох вече прички на езика да повтарям, че Пловдив е единствения град без олимпийски басейн, който обаче продължава да бълва кадри. Но тениса гледам, много хора се запалиха. Нали, не мога да кажа, че не е благодарение на такива хора като Таро Клима, като Господин Рогачев. Не мога да ни кажа, че бизнесмените, които са около него, тъй като един спорт няма как само ти да финансира всичко. Много кортове не изисква кой знае каква поддръжка, обаче много хора се запалиха, защото пък таксите за треньори, за екипировка хищни са малко. И интерес към този спорт продължава. Спортът на какво се дължи? Че е по-комплексен спорт, за това, че имаме Цветана Перонкова и Григор Димитров, или за нещо друго, или за комплексни неща, или пък защото се появиха млади хора като тебе, които просто се отдават на това нещо и те успяват да акумулират към себе си енергия и правилен подход, защото едно е аз да мотивирам някой спортист на моите години да тренира тенис, друго е когато ти го се запознаеш с този спорт. Виж, в самия пик на пандемията, когато ни затвориха на 13 март през 2020, така с доста колеги от клубовете, се чувахме нон-стоп, правихме конферентни връзки, говорихме по какъв начин може да се спаси конкретно нашия спорт и ние бяхме адски притеснени, че ще има огромен отлив на деца. Деня, в който ни отвориха, може би работа ни бе по-голяма. Хората харесват самия спорт, спорта определено дава изключително, развива изключително много качества. Не е ефтин спорт, знаем добре, но някак си хората намират средства и желание да спортуват. А и преди малко ти казах, че тениса бе един от първите спортове, който бе пуснат да бъде практикуван. И може би това е основната причина.
Аз смятам, че и маркетинга и менеджмента, който направих, маркетинга, който направих Григори и Перонкова, Цвети Перонкова, се оказа особено за нашия регион. Тук се, особено... Всички деца са влюбени в Цвети, да, и в Григор. Да, със сигурност. Да, да не забравяме, че и в Хасково вече по край Григор, родния град на Григор, страшно много се развиват. Баща му е там треньор в един от клубовите, ще кажем някои думи за Хасково Къп. Но да, прави впечатление, че това е спорта, който наистина, поне от гледна точка на кадри, така прави впечатление, не липсват. Разбира се, Цвети е човек, който задържа страшно много хора в корта да вярват, че те могат да успеят, защото аз съм имал много разговори с наши национални състезатели по време на пандемията, в които те не намираха смисъл и желание да продължат да играят професионално. Казаха, ами ние по-добре сме на една възраст, примерно 16-17 годишна възраст, в която ако сега ни затворят за половина или една година, те не са адски сложен спорт. Половин година, ако те затворят, ти си обречен. Буквално. Ние имаме адски много турнири, адски много състезания, пътуваме изключително много. Средно аз пътувам в годината около 16, 18, 20 седмици. За последната година съм пътувал една седмица. Сам можеш да разбереш каква е динамиката ни. Ако искате да направим леко отклонение от тениса, защото, уважаеми зрители, Георги Чочев, нашия гост, е син на една от значимите пловдивски фигури в леката атлетика. Той няма да го каже, но ще го кажа аз. Това е неговия баща Атанас Чочев, който е първият българин призьор на олимпийски игри в тройния скок. Това стана в Москва, 1980 година. А по-късно се преквалифицира в дългия скок, където беше един от така изключително изненадващите републикански рекордьори, тъй като победи рекорда с цели 20 см. Искам да попитам нашия гост, как така се е насочил към тениса, а не към спорта на баща му, леката атлетика, изобщо има ли стъпки в леката атлетика и в крайна сметка кое наделя той да стане треньор по тенис? Първо тук искам да поздравя баща ми, който и неговия внук носи трите му имена. Чудесно. Който е на 6 месеца, носи неговите три имена. Искам да му пожелая много здраве, защото освен мой баща, той е и голям мой приятел. Той никога не ме е натискал да избирам между лека атлетика, между тенис, винаги е давал поле за изява, сам да преценя какво да правя. Аз стартирах, сестра ми започна да играе тенис, на мен изключително много ми хареса. Първият ми треньор е Милко Милев, който е собственик на тенис клуб Око 98, един изключителен клуб, в който и аз съм работил. Тук е място да благодаря и на Милко. Така че стъпките съм си ги избрал аз, вървял съм, следвал съм ги, развивал съм ги и той е бил човек, който винаги ме е подкрепил. За мен това е най-важното нещо, човек да бъде подкрепен и ти се развиваш абсолютно лесно, ако искаш. А в тази връзка, която пита Боян, има ли спортове, които тенисистите тренират и страшно много им помагат да се развиват като комплекс със създатели? В момента професионалният спорт не може да правиш само това, което си един футболист да е само на тревата, един тенисист да е само на корта. Общо взето ние, тенисистите, колкото работим на корта, толкова и работим извън него с общо физическа подготовка. Включително и силова. Изключително силова. Тенис е изключително тренен спорт и може би за това е толкова уважаван и харесван от хората. Знаете, един матч в тениса може да продължи 50 минути, може да продължи и 4 часа. Ти нямаш гаранция за това колко време. Играем на различни атмосферни условия. И повече дори. Те добри поника някои турнири, големи турнири промениха условията само и само мачовете, да все пак да имат някакъв лимит на свършване, защото имаше рекорди. Имаше пробни час. Турнири с по 4... с по 4 гейма в сет. Не знам дали си спомняте. Да, спомня си. Да. Без авантаж. Да, да. Както е сега в детския тенис. Но не се наложи това и няма да се наложи. А, Жоро каза детския тенис. Преди 3-4 години правихте един турнир на 8 годишните червени, сини групи. Какво стана на едни деца, които бяха така много симпатични, изглеждаха на корта? Дето има една дума, ракетите някои бяха по-големи от тях. Какво стана с тях? Да, правихме го. Предната година пак имахме подобен тип турнир. През тази година отново искахме, но заради пандемията ние бяхме спряни. Не можехме да организираме. Не е спрял този турнир, така ли? Да, със сигурност. Ние имаме изключително подкрепа на един от собствениците на клуба, господин Атанас Рогачев, който насърчава да провеждаме такива прояви за деца. И аз съм сигурен, че това нещо във времето ще се развива. Добре, Наско, Жоро, това на въпрос нали за баща ти, защо това, което го прави частния бизнес, лицето на Таро Климан, не го прави община Пловдив? Аз искам да има един тенис корт, като на Рогачев кортовете и да отида и се чувствам нали срещу някаква такса бял човек и да отида да поиграе тенис, да имам треньор, който да мога да си позволя да тренирам. Защо? Казваме колко пари се отделят всяка година от бюджета на общината, от нашите пари за спорта, обаче нямаме такива съоръжения.
Ето и кордовите и на Пловдив, и на Пловдив, на Локомотив 1981, и другите кордови, и на Милко, и на Цвети Пронко, това са все частни инициативи. Кога в лицето на държавата ще видим и ни такива кордови модерни като вашия, ще видим един басейн, какъвто трябва, на който първата копка вече е направена, последната може би ще бъде направена, когато няма сме живи и така нататък. Виж, ако частният бизнес не помага на какъвто и да е вид спорт, спортът е обречен. Защо няма държавата като балансор или съревноватор? Държавата определено също помага, но може би не е достатъчно. Затова трябва да се включи и частния бизнес. Ние виждаме също нещо и във футбола. Не издържа държавата футболните отбори, издържат частни спонсори. Определено не съм запознат за другите спортове, но в тениса така е в цял свят. Земята се дава от общината, защото тук до някъде не си прав, тъй като за да вземеш терен и да направиш, той трябва да ти го даде общината. В нашия случай е подобен. Общината предостави земя, частният бизнес помогна, направи едно страхотно съоръжение, в което в крайна сметка той е за града. Остава за града. А смятам, че конкретно в нашия спорт Пловдив е най-добрият град за развиване на спортни таланти. Ние сме с една изключителна локация в центъра на България, с изключително добри атмосферни условия. Смятам, че във всяка област имаме добри специалисти, които ако бъдат мотивирани от едно добро заплащане, отново от сектор бизнес, за една вече може би сме под 7 милиона. Държава, ние постоянно изкарваме, аз всеки ден чета в интернет, ние вече нямаме форум, в който да нямаме медалисти, с изключение на футбола, за съжаление, което е болна тема, защото аз съм изключителен привърженик на футбола, гледам изключително много футбол и наистина ми е болно за това, което се случва. Твоето любимо локо обаче тази година върви страхотно. Няма да има купа, обаче тази година ще има медал. Да, определено футболният отбор се развива страхотно. Ето отново в лицето на един собственик, на господин Крушарски, който помага изключително много, на един невероятно добре организиран екип. Защото тук не говорим само дали футболистите са добри, дали футболистите са слаби. Едни футболисти, едни спортисти, ти трябва да ги накараш те да работят. Те да повярват, че трябва да работят за теб и нещата се получават добре. Аз тук няма да кажа нищо по понятни причини, но искрено им завиждам. Понеже ще поговорим за Пловдив Къп, турнира, който вече втора поредна година, така е от първа категория на ITF, но искам да кажем преди него да кажеш някои думи как премина републиканско до 16 години, какво се случи там, имаше ли някакви тенденции, които бяха по-различни от други години, кои се представяха най-добре. Те имената са ясни, но не са ясни за нашите зрители, които не следат тенис така под лупа. Да, в средата на март нашия клуб и залата на Таро Клима бе домакин на републиканско първенство до 16 години. Преди малко говорихме, че мина при така ексцесии хора, които не искат да спазват мерки, и на мен ми се налагаше на ден да помоля средно около между 1000 и 2000 пъти хора да сложат маски, защото освен себе си те предпазват и останалите хора. В залата имаше служители, които не бяха карали COVID. Аз за себе си бях спокоен, тъй като през месец ноември изкарах тази болест. Но имаше служители, които не бяха. И за мен аз ги обричах, буквално. Най-радващото е, че шампион при момчетата и шампион при момичета станаха отново пловдивски деца. Деца кадри, които са на нашия клуб. И ето още един знак, че пловдивският тенис върви нагоре. Добре, това е много радващо. Обаче да преминем на темата за Пловдив Къп. Там, където са вече, може би най-добрите, вече втора поредна година, независимо, че турнира е от 15 години, за втора поредна година той е от първа категория на ITF. Обаче там нещата са други. Там още първия кръг отпаднаха почти всички. Мисля, че Катерина Димитрова отпадна там. Всички българи отпаднаха в първи кръг. Всички отпаднаха, само Елизара мисля, че отпадна във втори. Елизара Янева, която е едно страхотно дете, която е доста по-маничка, така Българска федерация по тенис си гласува доверие и даде и лаут карта да участва директно в основната схема. За мен тя се представи великолепно, успя да премине един кръг, натрупа опит, самочувствие. Значи записал съм тук, че Иван Пенев е отпаднал първи кръг, Иляна Дулов, Алекс Габровска, Катерина Димитрова, момиче, за което си говоря страшно много, Яна Константинова и братовчетка на Димитър Кузманов и Изабела Кузманов от щатите, която се създава за щатите. Интервю тенес е готово.
Те не са готови, добре. Да. Първо, да започнем от малко по-назад. Адмирации за колегите от тенис клуб Локомотив, защото повярвайте ми, това, което те направиха, е нещо изключително. Господин Георги Крумов, като собственик на клуба, председател, Дора Рангелова, която е един изключително директор на клуба. Тя не гостуваше преди два месеца. Наистина, повярвайте ми, за да организираш подобен тип турнир, който е от най-висока категория за световния тенис, е изключително трудно и буквално адмирация. Аз бях всеки ден там да гледам мачовете. Наистина турнира премина пред една невероятно добра организация. Успях да говоря с някои колеги от други държави, които бяха впечатлени от самата база, от самата организация, защото в тези времена буквално е лудост да направиш турнир и наистина трябва да си професионалист, за да можеш да се справиш с ситуацията. Понеже да говорихме за треньори и за Елизара Янева, направих едно интервю преди една седмица с един от твоите колеги Веско Петков. Да го чуем интервюто и ще продължим после така. Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивска обществена телевизия. Разговаряме с един от така, може би най-актуалните треньори в тениса в момента в Пловдив, Веселин Петков. Веско, здравей, благодаря ти, че си гост на нашите зрители, на нашата телевизия. Разкажи ли много, се моля, малко повече за тебе, откъде тръгваш, как си тренирал, как ставаш треньор, какво в момента се занимаваш, нали, да почнем все пак с някаква предистория. Аз съм от Хасково, на 20 години навършен и пристигам в Пловдив с помощта на Димитър Господинов, който ме прати тук в тенис клуб Албена. Само да кажем, че Димитър Господинов е бащата на Григор Димитров, защото така го спомена, че ли всички знаем. Треньор от 12 годишен до 20. В Албена съм 4 години треньор в Пловдив, после се местя на тенис клуб Железничар 3-4 години, 7 години в академик и Стоян Строй, сега съм вече тенис клуб Пловдив 1981. Добре, защо не се разви като играч и реши да се занимаваш с тренерската професия? Така се стекоха нещата. Стигнахме до едно положение, което видяхме, че навънка, специално аз, нямах шанс вече за резултати и такива неща. Да кажеш обстановката в Пловдив каква е, кои деца тренираш и после ще минем за успехите, които постигна последно време, които няма как да не споменем за тях. В момента имам доста дечица. Зиновия Ванева, Владимир Попов, Елици Костова, Ева Николова, Анджелина Костова. Да не забравя. Само една секунда, става въпрос за Елица Костова, за жените, да, нашата, да, национална, да, създателка там, трета или четвърта в света, която, да, е на Бълг. За нея става тя и тя израсна с нас в Хасково. Тя е също състезател на Хасково 6-7 години. Майка и откъде там тренираше, дойде тук и тя на 15-16 години и тя дойде в Пловдив. Добре, ти последно време постигна големи успехи с, не знам с кой набор, ти ще кажеш кой набор, с Елизара, с други момичета. Елизара, Ева Николова, Владимир Попов, Зиновия Ванева, която и тя играе почти всяка година в финали, държавно жени. Каква е формулата за успеха, за да ковеш такива шампиони и докъде смяташ, че тези деца могат да достигнат, тъй като при много от спортовете стигаме до някакво равнище на младежка възраст и после нишката при мъже и жени някакси се губи при много от спортовете? Трудно е. Най-важното е да се задържат в спорта. Игра, работа, само работа. Това е. Това малко прочака един друг девиз, ама ние ще го прибали малко на спорта. Не става по друг начин, защото в България е малко по-трудно, като навършат 15-16 и почват да ги вълнуват някои други неща, като живот. Но който се задържи, става. Има, ето, да, пример са Григор Димитров, Цеци Пиронкова. Има хора, които... Елица Костова, които все още играят. Понеже си малко скромен, кажи, моля ли се миналата седмица и помнят какво постигнахте като успех с твоите момичета? Ева Николова стана държавна шампионка 14 години, Хасково. Елизара Янева стана държавна шампионка на 16 години, на сингъл двойки. И Владимир Попов спечели не държавно лично, 18 години тук на Лаута. Лок 9-8 състезанието. А как виждаш тяхното бъдеще на точно тези състезатели, които спомена преди малко? Аз съм от тези хора, които не мога да предричам какво ще се случва напред. Всичко зависи от тях, от мен, да работиме. Каквото трябва да се случи, ще се случи.
тъй като сега сме 8-9 април, какво предстои до края на седмица и до края на месеца в Пловдив като турнири? Ами в Пловдив сега следва един от хубавите турнири на Локостат, който е ITF първа категория. И мисля, че за първа година е първа категория, който ще участват... Мисля, че май миналата година беше първа категория. Ами... Втора година е първа категория. Не знам, но ще участват много българчета. Почти всички наши добри състезатели ще участват на турнира. Ими добре, да кажеш нещо за накрая за успех, да мотивираме хората, които се занимават с тенис и нещо, което ти искаш като заключение. Ами, първо да всички са живи и здрави и другото, което е работа и това е, не мога, не знам какво друго да е. Ими добре, благодаря ти много, нищо един това, което правиш и ти пожелаваме успех с всички, с които благодаря тренеш. Ви. Да. Ага, Той е съсоп и управител. Вече сме в ефир. Това беше твой колега Веско Петков. Един така също много млад и напорист треньор, дошъл от Хаско. Някои думи само за него, ако се познавате лично. Разбира се, че се познаваме. Поздравявам Веско за неговите успехи, защото той е човек, който изключително много се труди, изключително много се жертва, защото за да си добър, трябва да правиш изключително много жертва. И само ние знаем какво жертваме в първите си години, когато аз започвах така изключително активно, нали, създадах семейство, роди ми се дете, имаше случаи, аз го виждах пътувайки по максимум един или два пъти в месец. Така че поздравление за Веско, за това, което прави, и аз съм сигурен, че неговото упоритост, той ще върви се нагоре и нагоре. Да се върнем към турнира ITF, който е първа категория, ама ти нещо искаш да кажеш в паузата, която го... Не, уважаеми зрители, паузата си спомняхме заедно с Станимир, че когато ни гостуваше Дора Рангелова, стана въпрос за Новак Джокович, когато е бил юноша. И за вероятността той да премине в Федерацията на Обединеното кралство. Тогава неговия приятел и връстник, защото те имат няколко дни разлика, заедно с баща му, Анди Мъри и неговия баща на Анди Мъри, подготвят прехвърлянето на Новак Джокович в Обединеното кралство. Тъй като Федерацията на Сърбия и Сръбската държава тогава не са в състояние да осигурят средства за неговата качествена подготовка. И цялата работа е била, деца вика, на косъм това да се случи. В един момент, в който вече са били подготвени документите Новак Джокович да премине в Обединеното кралство и се искало подписа само на неговия родител, баща му на Джокович. Тогава, след като са му ги представили, бащата на Джокович отива при тогавашния министър-председател Зоран Джиндич, слага ги отново на масата и казва: ето вижте какво ми дадоха, да го подписвам ли или ще вземете решение. И тогава Зоран Джиндич, за който стана въпрос, че няколко дни по-късно беше разстрелян в Белград, ако се спомните, успява на Министерски съвет да издейства 500 000 долара за подготовката на Новак Джокович и така Джокович остава в Сърбия. Ако това нещо не се беше случило, всички те 18 титли, навярно и повече, може би, щяха да бъдат на сметката на Великобритания. Показателен случай, който за втори път го казваме, нали, да се надявам, че тези, които не са гледали участието на Дора Рангелова, вече са запознати с този случай. Аз я попитах дали, тя вика, да, разбира се, аз го знам този случай, тя не отречи, защото всъщност по-възрастните тенисисти този случай го знаят. Той не е тайна, а и самия Новак никога не го е крил, както и това, че те са и до днес с Анди Мъри са много близки, са като братя. А Жоро, ти понеже започваме да говорим за този турнир, ITF турнира, ти каза, че изгледал всички мачове, за съжаление в събота в 10:30 се отложи финал. Аз бях там готов с готовност да снимам целия матч, но се отложи за 1:30, нямах възможност, тъй като вече промени плановете ми през деня. Видя ли някакви нови тенденции, тъй като гледам, че имената от миналата година, която вече беше турнира първа категория, и тази година имаше в финалното каре много познати имена от миналата година. Българите казахме, че почти всички отпаднаха в първи кръг, Елизара във втория. Какво беше представянето на нашите участници, българските, и на чуждото участие? Имаш ли нещо по-интересно да се види ти като през очите на човек, който си по-близко до този спорт? Виж, пак да стартираме от там, че турнира е изключително силен. Истинско предимство е, че българските деца можеха да участват на подобен тип турнир, да трупат опит, да трупат самочувствие. Някакси българските деца, аз изгледах абсолютно всички българчета. Така има деца, които изключително много харесвам и познавам от 8-9 годишни. Някакси бяха по-притеснени, по-стъписани, докато самото мислене на чужденците е по-освободено.
Наистина имаше изключително силни състезатели. Аз успях да наблюдавам огромна част от мачовете, когато напредваха в турнира. Фанахме и така малко криво време с тези валежи. Но повярвайте ми, масата от състезателите, които видяхме в този турнир, след 2, 3 или 5 години ще чуваме в световния мъжки и женски тенис. Следващата седмица имаше подобен тип турнир от същата категория в Хасково. Едно от децата взе своите поуки, Янаки Милев, който стигна до четвъртфиналите на надпреварата. Вижте, ако всичко се прави с постоянство, говорихме за Зоран Джинич, че отпуснал една сума, че Новак е останал в Сърбия и в момента е, може би, най-известният човек на Балканския полуостров спортист. Несъмнено е най-известният. Да. Че това ще се случи и при нас. Определено така имам допир с Българска федерация по тенис, с Министерство. Виждаме, че те се опитват да помагат колкото могат. Разбира се, на нас винаги не се иска повече и повече. Но спорта е бизнес. Спорта без средства, той е обречен. Няма как да съществува. Това не е спорта от преди 30 години, който го караш само на мускули. Вече е изключително трудно. А като казах Хасково Къп, той не е обаче първа категория, не е така? Той си е... Не от тази категория, която е... Мисля, че е втора. Втора категория, втора, да. Като Димитрова на двойки стана, мисля, че трета. Да, игра полуфинал. Да, игра полуфинал и стана трета. Добре, понеже се говорихме за ITF-а, то е ясно, че така, нали, без да имаме някакви представа, защото исках да снимам малко кадри, някаква възможност, трудно може да придобият нашите зрители представа за самия турнир, но имаше пък приятен повод в събота, когато отложиха финала от 10.30 за 1.30. Кметът Здравко Димитров беше там и награди някои от легендите на Локомотив тенис клуб Локомотив с плакети, в които пише за винаги един от нас. Наградиха Дора Рангелова, наградиха Юлиан Стаматов, мисля, че Кирил Джонев, бати Джони, мисля, че той... Да, Николай Манчев, който, да. Николай Манчев, който беше предишният собственик на клуба и който е изключително много... Това е един от хората, които всъщност докара преди години и хората, които направиха тази база, тогавашните брокери на Локомотив Стат, сега вече само Локомотив. И така. А от тези имена, които са във вашия клуб, в който ти имаш пряка, така, ги наблюдаваш във всички турнири и момичета, които и момчета, които така правят най-добро впечатление, да кажем Катерина Димитрова, Елизара Янева, Мария Рогачева, Адриан Оджанов при момчета, какво е тяхното развитие? Имаш ли поглед вече след толкова време работиш с тях? Променят ли се във възрастта, която стават вече по-големи? Има ли някой от тях, който и при момчета, и момчета, юноши, девойки, който да е по-напреднал и който има да се обърне повече внимание? Кой се представя по-добре? Да, ти спомена няколко имена, които са състезатели, които са състезатели конкретно на нашия клуб. Освен тях бих допълнил още няколко имена, като дете, което изключително харесвам. Илян Радулов, който не е създател на нашия клуб, но и... вижте, ние сме едно семейство. Да. Ако ние не бъдем едно семейство, ако ние не бъдем сплотени, развитието на всички ние, нас като треньори, деца като създатели, ще претърпи крах. Така че, освен децата в нашия клуб, ние следим и си помагаме и с другите клубове. Както преди малко ти казах, без това, което прави Дора, за мен това е крачка напред в развитието на пловдивския тенис. Хора от Мексико, хора от Бразилия, хора от цял свят идват в тази седмица в Пловдив, за да се състезават и да постигнат нещо. Аз пък искам да ви похваля и да ви приветствам за тази, за тези ваши възгледи, защото много малко хора не биха разделили децата на наши и ваши. Вие не го правите, за което заслужавате. Не, вижте, между другото, той Христо Бионов беше тук преди 2-3 месеца на гост. Това е треньорът на двете близначета, Илян Радулов и Йоана. Така че те се... Свидетели сме в други спортове как това го има. Няма тая корекция. Да, точно, и при нас, и също като спорт, има дразги между колеги. Няма как, особено в един спорт, в който има толкова много пари. Знаете, където има пари и жени, винаги има голям проблем. Да. Така же и война. Така че, в крайна сметка, ние трябва да намерим баланса. Никога, никой с никой в този свят не може да се хареса, но много е важно да намериш баланса, за да постигнеш някакъв успех. Жоро, понеже да говорихме за Пловдивското Локо, от две седмици има едни интервюта, които стоят бърдясали вече в карта памет на студиото и на моят телефон. Ще ги пуснем сега. Владо Орлов, който достойно представи мъжкото участие на волейболен клуб Локомотив, които изиграха страхотни мачове с Хебър Пазарджик и с човекът, който по-късно изведе на Хебър до шампионска титла, Брадли Хантър. Колеги, ако обичате, пуснете двете интервюта. Господин Орлов, прощален мач за вас.
обаче поставихте началото на нещо много голямо за волейбол, за мъжкия в Пловдив, благодарение естествено и господин Крушарски. Вашата равносметка до момента, има ли нещо, което съжалявате, че напускате Локомотив? Да съжалявам, не, такава ни е работа. Ние постоянно сме в движението. Мен сега говорихме с другите хора по този повод. Но наистина ще ми бъде малко мъчно да не работя повече с тези момчета, да не работя повече за Локомотив Пловдив, но не се знае. Всичко е възможно в този живот, може някой ден да се върне. С какви чувства става ти отбора? Този, който ще наследи отбора, ще има ли готов отбор изграден или има ли нещо, което вие не успяхте да постигнете, а искате да направите непременно с този отбор? Със сигурност всеки един треньор желае все повече и повече, без граница нагоре и напред, но в случая да говорим и за отбора, който ще остане тук още рано, защото селекция ти първо предстои, трябва да се завърши първенството, но предполагам, ако се запази този състав на играчите, на треньора, който ще дойде, ще му бъде доста по-лесно. Не защото аз съм работил с тези момчета, защото те са изиграли един сезон заедно и вече се усещат един друг. Има ли нещо, което ако новият тренер дойде в Локомотив, бихте го посъветвали, че което непременно трябва да направи, за да може отбора да постигне, има вече класта, да надрасне това, което вече постигна вече? Не знам, не мога да давам такива съвети, защото всеки тренер е различен, всеки тренер с различни виждания, мога да му пожелая само успех. Добре, новото ви предизвикателство в Украйна, как го възприемате? Вие бяхте в Марица, дойдохте в Локомотив, женски мъжки отбор, сега основно женски отбор и то на национално равнище. Как приемате поредното предизвикателство? Спокойствие бих казал. Го приемам, защото работех с Иван Петков тук и с Владимир Козюткин в 14-та година, когато беше тук тренер на национален отбор. Смяна на половите, така да речем, от мъжки на женски волейбол не ми притеснява, защото вече имам този опит. А сам ли заминавате за Украина или с целият екип, който ръководите Локомотив? Не, сам заминавам. Ще работя с екипа, който се стане изцяло от украински специалисти. Добре, благодаря ви, желая ви успех. Здравей, Брадли, благодаря, че се съгласи да дадеш интервю пред наша телевизия. Hi Bradley, thank you for agreeing to give us an interview. No problem. Първо да попитам, представяш ли си отбора на Хебър Пазарджик като спортно, като игра, без твоето присъствие? Can you imagine the team of Хебър Пазарджик playing without you on the court? I've been here, this is my third year here, so the team revolves around, I've been the center maybe of the team, score, I could lots of points every match, so I think they were, if I wasn't here, they'd need to find another top level opposite to replace me, and yeah. Тук съм вече трета година, да, играя почти винаги съм в центъра на играта и отбелязвам много точки, така че ако ме няма мен, ще трябва да намеря друг диагонал на много високо ниво. Понеже се заговори много за новият договор, който е за една година и че имаш интерес от други отбори, как се развиват нещата и какво е твоето бъдеще след края на сезона? There's been a lot of talk about your new contract for a year. How are things going with that? For next year. Uh-huh. Right now we're just we're waiting for this season to finish before we proceed with talks about it, because we don't know where it's going to go. Of course, I'm going to look at options outside and compare them to my option here and go from there, but there's nothing to report now. Нека първо да свърши този сезон и тогава ще говорим за различните опции, които има пред мен. Ще видя, разбира се, какви опции има извън Хебър, каква е опцията в Хебър и тогава ще решавам. Как успяваш да обясниш на твоите хора в Канада къде се намира Пазарджик, къде се намира България и как си попаднал тук? How do you explain to your friends and relatives back in Canada where Pazarjik is, where Bulgaria is, and how you ended up coming here? Yeah, it's a bit interesting, you know. Bulgaria is a smaller country, not many people know about it or anything about it really. So it's a little surprising when I tell people, and I don't know. It's sports. It can take you everywhere in the world, so you have to expect to go to random places. Да, България е малка страна и много хора не знаят за нея или знаят много малко за нея, така че много от моите приятели се изненадват, когато им кажа, че съм в България, но това е спорта, нормално да те отведе до най-различни места в света. А знаеш ли, че националка на Канада, Дженифър Крос, играеше в волейболен клуб Марица? Did you know that
Canadian international Jennifer Cross used to play for the Maritza Plovdiv volleyball club. Yeah, I knew that. I actually met with her a couple times when she was here, and yeah, I think she did good on the team. She's playing in Turkey now, and good for her. Да, даже се срещнахме един-два пъти, докато тя играеше тук. Представи се добре, в момента играе в Турция, при нея всичко е добре. Плановите с националния отбор на Канада? What are your plans with the national team of Canada? No plans right now. We haven't been speaking about any plans for the summer. So, you know, I'll look to the future. I think right now they have the roster for the Olympics pretty secure. And maybe after that, with new coach coming in, they'll again look at all the players that Canada has, and maybe I'll have a chance then. За сега няма планове за това лято. Не сме говорили по въпроса. Мисля, че отбора за Олимпиадата е горе-долу. Се знае какъв е, сигурен е. Така че ще изчакаме се след Олимпиадата. Ще има нов треньор и тогава евентуално може да погледнат към мен отново. Last questions. Ако станат чемпиони, кана го заедно с неговата приятелка да ни гостуват в Полска обществена телевизия директно. If you become champions of Bulgaria, right, you are invited to be a guest in the studio of the television here in Plovdiv. Okay. If you are friends. Okay, my pleasure. Благодаря ти много. Благодаря. Благодаря на пресечето на волейболен клуб Марица Марков, колегата Марков, който помагаше в превода. Това беше волейболното локо и аз съм на Хебър Пазарджик, Брадли Хънтър. Обаче да кажем някои думи за Академик Бултекс, Академик Пловдив, които се представяха вчера страхотно, победиха във втори матч в отмина финална среща Черноморец Бургас и за втори път влизат в финалната четворка на четирите най-добри отбора. Пътуват днеска за Израел, играят там в финалната четворка на Балканската лига, така че адмирации и за Академик Пловдив, които тази година просто се представят страхотно. Жоро, заговорихме се за турнирите, казахме и за държавното първенство, казахме и за групите, обаче на мен ми попадна една много интересна информация, че Роси Денчева е била в някакъв подостен лагер в академията на Рафа Надал. Искам, ако знаеш нещо повече, да ми кажеш за тази академия, какво представлява, какво тренират нашите деца, които отиват там и как се попада в тази академия, кой казва коя година, кога, за колко време някой от нашите деца може да отидат в тази академия да бъде някакъв лагер там. Да, факт е, Роси Денчева бе поканена в академията на Рафа Надал в Майорка благодарение на много доброто си представяне в ранглиста на тенис Европа, защото в момента до 14 годишна възраст ние имаме две деца, които са в топ 4 на Европа. Роси Денчева и Йоана Константинова. Естествено, без подкрепата на Българска федерация по тенис, тя нямаше никакъв шанс как да замине. Бе там на подготовка, дали за добро, дали за зло. Не се представи определено добре след това на държавното първенство, което бе при нас, но сега на тези турнири ITF така се представи доста солидно. Игра за мен един много добър тенис. Роси Денчева е едно дете, което определено има перспектива и бъдеще пред нея. Ако бъде здрава, ако бъде мотивирана и прави правилните стъпки, смятам, че след години може да я наблюдаваме по големите турнири. А те дават ли обратна информация какво правят там различно? Разбира се, винаги имаш... Какво са там в тези академии? Имал съм възможност да бъда там. Наистина това е една машина за пари. Uh-huh. Определено това е една машина за пари с доста треньори от цял свят. Предимно испанци, разбира се, но има треньори от цял свят. Децата, които отидат там, са на собствена самоиздръжка от тяхните родители или на спонсори. Таксите са така изключително солидни. Те учат там. Ханат се там, живеят вътре в самата академия, играят тенис, правят физическата си подготовка там и буквално който има късмета и шанса да бъде забелязан. Да бъде забелязан, успява в професионалния тенис. Но тя не е само в Испания, има същата академия в Европа, в Франция. Мурат Оглу, който е треньора на Уилямс. Той не беше ли на Григор? Да, преди много години. Григор първата си голяма стъпка направи именно в тази академия, но там се разделят нещата на ляв и десен коридор. Деца, които заплащат и деца, които биват поканени. Тези, които бъдат поканени лично от академията, това са деца, които се развиват добре в годините. Те биват проследявани чрез ранглистата, която е съответната на Тенис Европа и биват канени да тренират безплатно. Това е един изключителен шанс, така както бе при нашия най-най-най-добър тенисист Григор Димитров. И това бе една от стъпката,
и тласъка той да премине към световния тенис. А има ли някой шанс някой от нашите дете да бъде поканено и какво трябва да се случи, за да може някой да бъде забелязан? Участие на повече турнири, това, което вие правите като труд или нещо различно от това, защото едно дете да бъде забелязано, ти сам казваш, това е скъп спорт и че част от родителите плащат и командировъчни, там, т.е. не командировъчни, ми квартири, хотели, плащат всичко. Тоест, аз сега разбирам защо Краси Балуков неговите деца тренираха, защо на Милко Халиджиев, защото те явно плащат и ги показват там, където може някой да ги забележи. Да, ние говорихме с теб, че тенис е изключително скъп спорт. Той се самофинансира, Българска федерация по тенис помага, аз съм гостувал при теб преди, говорих сме си, имаше едни проекти, които се надявам сега след COVID, трите отборите, които избирахме 6 деца от най-добрата възраст с средства на Българска федерация по тенис и отново частни спонсори, те пътуваха цяла година, тогава вече родителите буквално ни даваха и лев. И това бе един изключително силен проект, надявам се той да се възроди. Има идеи той да бъде възроден, просто в момента е стопиран заради финансите. Говорихме с теб, така доста от спонсорите се отдръпнаха. Но аз смятам, че света ще стъпи скоро на краката си, бизнесът ще се съживи, спорта ще се съживи и ще... Никой няма да забрани това, което ни се случи, може би след 100-200 години, ще го пише в учебниците. Да. Само да си припомним, че ние така мислихме и миналата година по това време, че лятото като отмине и вирусът. Дай Боже, трябва да сме позитивни. Да, да, разбира се, трябва. А добре, тези проекти, за които ти спомена, какво стана с проекта на Министерството на спорта, което даваше в един отрязък от време, да не знам дали ни беше априлската ваканция, когато деца между 10 и 14 годишна възраст можеха на определени кортове в определени градове да тренират. Това го има. Има ли го? Проект е отворен, които клубове са кандидатствали. Миналата година го нямаше, може би. И тази година. Не, миналата година имаш ли? Тази година го има. Да, това е проект на Министерството. Той е активен, който клуб иска, кандидатства, покрие всички нормативи, той бива одобряван. Колко беше лимита на до колко годишна възраст на децата? Мисля, че до 14. До 14, даже да спомнеш, че имаш нещо такова до 14. А добре, заговорихме с тебе, как ни деца, които могат да бъдат забелязани или някой да си плати от тях, да бъдат пратени на някъде повишена квалификация. Как става при вас обаче тренирате? Ако аз, примерно, съм на мястото на някои от твоите шефови собственици на клуба и искам да повиша твоята квалификация или да видя горе-долу ти да се огледаш къде си или да нещо да се случи, къде мога да те пратя? Как се случва при вас тренирате? Не те разбрах за какво... За повишаване на квалификацията. Както състателите повишават квалификацията, вие как повишавате? Чрез адски много работа. Чрез адски само работа, няма някъде, където може да бъде пратен. Има семинари, в които много често наши треньори участват, развиват се, след това като се върнат, ние коментираме помежду си. Виж, ако човек иска да се развива, винаги има начин. Дали чрез спонсори, дали чрез собствени средства. Аз лично съм ходил на курсове, на обучение, чрез мои лични средства. Нито съм имал спонсор, от парите, които изкарвам, финансирам. Това беше и въпроса. Да, както във футбол, например, някакъв клуб Левски или ЦСКА или Ботев или Локомотив изпраща еди кой си тренер на школата, примерно в някой западен клуб, който той една седмица отива и наблюдава методиката, начина на подготовка, разбирам. Да, при нас дали има абсолютно също дали го има при вас. Отделно, ние сме така, да наречем, в 10-12 човека, при нас, които сме така наречените travel coach, хора, които пътуват по Европа. Знаете, ние цял ден имаме мачове, вечерта сме всички заедно в хотел. Ние сме едно семейство, коментираме изключително много, да кажем, с сърбите, да кажем, на последната Балканяда. Аз бях 14 дни с треньора на сърбите, на Сръбския национален център. Там имахме възможност да говорим за Новак Джокович, тъй като има пряк достъп до него. И по този начин човек се развива и обогатява. Но има курсове, нива, които покриват в момента Българска федерация по тенис. Има идеята дори да прави подобен тип семинари, за да може треньорите да бъдат квалифицирани. Тъй като от миналата година ние сме обвързани с Министерството и всеки треньор трябва да бъде лицензиран. Ако ти нямаш лиценз, не можеш да преподаваш. Ясно. А добре, понеже има 4-5 минути до края на предаването, кои турнири, какво предстои в Пловдив за вашия клуб и изобщо като турнири до песента или до лятото, нещо, което може да гледаме, да наблюдаваме в Пловдив?
това, което предстои. Дай Боже да сме здрави, защото наистина е много трудно да правим планове. Да гледаме позитивно. Значи гледаме позитивно. Да, човек добре. Трябва да винаги е позитивен. В нашия план, конкретно към нашия клуб, е предвидено да имаме един от турнирите от веригата Kinder, който е за дечица до 9-10 годишна възраст. Един много мой любим турнир, защото там... Кога? През месец септември. Септември, значи ще има време до него. В един много любим мой турнир, защото там са най-големите сълдори. 9-10 годишни, горят в играта, ако ги оставиш цял ден ще играят. Родители, които все още не са така наречените професори, да разбират, запалват се. Така че това е моят любим турнир за най-малките. Предвидили сме международен турнир до 16 годишна възраст, втора категория. От календара на Тенис Европа, който да бъде през месец юли. И дай Боже, ако имаме възможност, ако не ни затворят, което силно се надявам, мисля, че ще бъдат осъществени. А колко от вашите деца, които тренират при вас, плюс да кажем да включим и Илян и Йоана, да са национални създатели? Днес, какво предстои ти беше с едни гарнитури, които продължиха, беше да, преди 2 години във Франция? Може би 15 години пътувам с националните отбори. Какво случва там? Ами в момента нашият план е малко по-индивидуален. Нямаме отборни пътувания. Ти знаеш, ние бяхме домакини на Европейско първенство миналата година, зимата квалификации за изключително наша радост. Дори го спечелихме. Ти си спомниш, станахме първи. И когато ти отидохте, когато аз бях капитан на отбора, тази година отново бяхме домакини, но отмениха Европейското отборно първенство. Иначе имахме заявка, бяхме одобрени залата на Таро Клима да бъде домакин. Така че конкретните деца, за които споменаваме, определено в Пловдив са едни от най-добрите състезатели събрани на едно място, което е богатство за нашия спорт, защото всеки ден те могат да тренират помежду си. Програмата е малко по-индивидуална. Всеки сам заявява турнири, пътува с собствените си треньори, но се надявам след юли месец отново да подновим тези групови пътувания чрез националните отбори. Добре, Жоро, беше много приятно в твоята компания. Разбрахме много неща. Така някой път ще се опитаме да реализираме нещата с малко повече кадри. Винаги си добре дошъл в нашето студио, когато има за какво да говорим, защото това, което слуша около вас, е страхотно. Само ще помоля за повече обратна връзка да ни информирате, когато имат неща, за да може да ги следим по-откъсно, защото представлява интерес огромен не само това, което правите вие, но и изобщо това, което се прави в Пловдив за хубавия спорт. Да му пожелаем от неговата школа да изкара. Естествено. Да изкара българския Новак Джокович или българската Крис Еверт или Габриела Сабатини, за да се порадваме ние, както се радват сърбите. Пък и Жоро след време стане капитан на националния отбор. Разбира се. За Купа Дейвис, примерно. Защо не? Благодаря ви много за поканата. Аз всъщност си пожелавам дори да не от нашия клуб, от който и да е клуб, дай Боже да има следващия Григор или следващия Цвети, защото определено тези двама герои, ще ги нареча герои, създават мотивацията в децата, когато те дойдат, аз виждам, когато Цеци, защото в момента тя играе изключително силно, буквално това е богатство за нашия спорт. Имам възможността да я познавам, тя е един невероятен човек, поздравяваме за това, което прави, тя е една майка, която, повярвайте ми колко е трудно може би за нея да остави детето си да пътува 14-15 дни, за да прославя България. И сега май наскоро пак някъде ще пътува. Пак в Испания или къде беше участвал? Ами повярвай ми, ние сме един цирк. Ние пътуваме една седмица сме в една държава, следващата седмица сме в друга държава. Пожелавам, това е истинския цирк, не е цирка, да, пожелавам, пожелавам на всички здраве, това най-важно. Добре, и ние ти го пожелаваме от все сърце и на вас и на всички хора, които помагат за каузата наречена тенис в Пловдив. Благодаря ти. Това беше от нас, уважаеми зрители, с вас се видим отново в четвъртък.